Здравейте! Това е клип от поредицата "Родилен дом на месеца" на Естествени идеи. Днес ще ви представим АГ болницата Свети Лазар. Това е болницата, с която работим най-отдавна и всъщност първата в България, която въвежда раждане с дула. В този клип ще видите какво се е случило в Свети Лазар през юли и какви са бъдещите планове на ръководството на болницата в посока насърчаване на естественото раждане. АГ болница Свети Лазар предлага гинекологични консултации, оперативна гинекология, проследяване на бременност, раждане, грижа за новороденото, отделение за инвитро и лечение на стерилитет, лицензирана лаборатория и банка за стволови клетки и безплатно училище за бремени. През 2010 година тук са родени 194 бебета, като процентът цезарови сечения е около 70%. Майчината смъртност е 0%, броят на загинали деца по време на самото раждане също е 0 за целия период на дейността на болницата, вече повече от 11 години. Болницата е оборудвана с нова и най-съвременна техника и разполага с високо специализиран и компетентен екип. На смяна винаги има 2 акушер-гинеколози през деня и 1 през нощта, 2 акушерки, анестезиолог и неонатолог. През 2007 година в Свети Лазар е открито първото интензивно детско отделение в частна болница у нас, където може да се отглеждат и недоносени бебета до 2 степен недоносеност. В болницата изключително много се зачитат желанията на пациентите относно начина на раждане и отглеждането на бебето след това. Практикува се изготвянето на индивидуален план за раждане, който се съгласува предварително между майката и лекаря. Болницата няма предродилна зала. По време на първия период на раждането родилката се настанява в стаята, в която ще бъде и след раждането. Вторият период протича в родилна зала, където има едно родилно легло. Присъствието на придружители по време на раждането е свободно, може да присъстват и бащата на бебето и дула, като това не се заплаща допълнително. Болницата разполага с 14 легла за престой на родилки, всички стаи са единични, а свижданията са неограничени. Има малки, по-големи стаи и апартамент. В по-големите стаи се предлагат по-комфортни условия и може да остава придружител заедно с родилката. Менюто също е различно. Престоят след нормално раждане обикновено е 4 дни, след секцио 5 дни, като може той да бъде и по-кратък, ако родилката желае, и състоянието, нейното и на бебето, позволява това. Бебето може да бъде при майката или в детското отделение според предпочитанията на майката. Храненето му също е неин избор. Бъдещата майка може да се обърне в болница Свети Лазар, независимо от срока на бременността. Няма задължително изискване бременността да е проследявана там. Обикновено се избира лекар, който ще води раждането, като това не се заплаща допълнително. Избор на акушерка е възможен срещу 150 лева. Цените към днешна дата са: 2750 лева е нормалното раждане с престой в малка стая, 3000 лева е раждането с дула, 3600 лева е нормалното раждане и престой в голяма стая, 5510 лева е пакетната цена за раждане и престой в апартамент. Пълният ценоразпис можете да разгледате на сайта на болницата. Безплатното училище за бременни към болницата се провежда в София Сити Сентър, ресторант Пастарито, всеки четвъртък. Болницата няма фиксирани дни на отворените врати. Желаещите да я посетят могат да го направят всеки ден между 8 и 19 часа. За последния месец в болница Свети Лазар се родиха 9 бебета по естествен начин. Всички по нормален път, без никаква почти намеса на медикаменти. От голяма помощ бяха дулите същевременно, които де-факто си бяха заедно с пациентите през цялото време на предродилния период. Бяха истинската връзка между майката и доктора.
При някой чакахме, нали, раждането по-дълго време, други родиха за 5 часа, но при всички, нали, това, което стана при всички, чакахме по-дълъг период на изгонване. Значи нямаше никаква лекарска намеса в периода на изгонване. При една пациентка даже сме чекали 2 часа. По-различното, което е от миналото, което сме правили, преди чакахме да спрат пулсациите на пъпната връв и тогава да режем пъпната връв, но сега чакахме не само пулсациите, ами изчакахме плацентата да падне и тогава рязахме пъпната връв. Педиатърката също беше съгласна, детето го давахме веднага на майката на гърдата. С кърменето, фактически с първото засукане на гърдата се стимулираха контракциите на матката и по този начин пациентата не сме я чекали дълго време. Плацентата средно падаше за 15 до 20 минути след раждането на детето. До сега нашата болница имаше по-голям процент на цезарови сечения. Нали? Мога да кажа, че за първи път, нали, имаме 9 раждане, едно след друго, нормални раждане, нали, без да приключваме с секцио или планираните секции са друга работа. Нали? Те са в друга графа на броене. Последният случай, нали, не беше много лесен. Заехме се с едно естествено раждане, което може би, нали, не трябваше по този начин. Нали, много, според мнението на много доктори, нали, този случай трябваше да приключи с оперативно родоразрешение, но как да ви кажа, въпреки че беше тежък, нали, ние успокоихме майката и въпреки високото и кръвно, нали, и около 9-10 дена преносеност, големия плод, нали, същевременно, заехме се с нормално раждане и ето нормалното раждане стана. Тази пациентка беше върната от повече болници, нали, и навсекъде са искали операция да се прави, оперативно родоразрешение, но при нас, нали, съгласихме се, поехме риска, малко повече ни дойде поемането на риска, но пък раждането стана за 5 часа, нормално, роди се живо здраво бебе 3920 и таза се оказа достатъчно широко, за да мине плода през този таз, а не, както беха казали навсекъде, че има тесен таз. Още един интересен случай имахме. Пациентка, който във Франция е правено секцио преди почти една година, на 27 юли 2010. Значи тя роди преди 2 седмици. Той е 1 месец, фактически 11 месеца след първото секцио. Родихме нормално пак. Периода на изгонване при Гергана беше интересно, че периода на изгонване беше дълъг. И през цялото време главичката излиза, вижда се главата и изведнъж се връща назад. Пак излиза, пак се връща и след 2 часа вече видяхме, че тя не може да се задържи във влагалището главата. И тогава поискахме помощ от още една докторка, направихме епизиотомия, детето се придържаше корема отгоре и подхванахме детето отдолу, извадихме го. Оказа се, че има естествен възъл на пъпната връв, истински възъл на пъпната връв. Тази работа, нали, не стимулира, нали, след 3 месеца за нови планове, стимулира да измислиме нови планове. След 3 месеца надявам се да имаме вече стая, която ще бъде оборудвана по подобяващ начин, с средства, които ще помогнат за облегчаване на болката в предродилния процес. От раждането на Дамян ще ми остане много съкровен спомен, защото това беше най-разтърсващия момент в живота ми за сега. Не съм си представила, че човек толкова се променя след едно раждане, че е способен да се справи с болката без интервенции, помощни средства. И съм сигурна, че това, че чувствах подкрепата на екипа на болницата, на дулата на мъжа ми, точно когато ми беше най-тежко, много ми помогна да се справя. В родилната зала звучеше музика,
горяха свещи, усещах ароматите, макар че така бях с затворени очи и в някакво друго измерение вече. Тоест, дори тези съвсем малките детайли бяха изпълнени. С всичко останало се съобразиха, както го бях посочила в плана за раждане. Така че мога да кажа, че 99.9% изпълниха. We went to the Četno-Krč? Окръжно. Okresna bolnica. And there they said that everything seemed fine, only that the pelvis is too small, so it has to be definitely a C-section. Next day we went to the other hospital where we had arrangements with, via the gynecologist. And there the woman said that the baby was completely laying the wrong way. No, not the wrong way. That he was laying too high still, and that he's not going to come down, according to her. And that even inducing the delivery is out of the question. That was it. And I actually didn't trust it so much, and I said to my wife, well, maybe we should go for another check at the St. Lazar, because this is what Olja told us about before, and what we had in mind anyway, but it was very expensive for us to pay. Finally, we went just for a check, and in the St. Lazar they told us that there's no necessity at all for a C-section, and that the baby is perfectly well in the belly, and that it can be born the normal way. About the birth itself, I have to say that the first few hours went quite as planned, with not too many people, with well, at least more of the people were in the corridor walking around and being worried outside. But yeah, due to the overdoing of the pregnancy and the green water, the last 2 hours were quite hectic in my idea, and I have to say that preferably there wouldn't have been so many people around me at this time. For the rest, I'm very satisfied with everybody's way of treating us. Dr. Nikolova was perfectly calming, and this made me feel so much better about the entire process. And generally, I am very happy with the staff. They were taking good care of us. Yeah, I agree. I've never expected my wife to have so much pain during the contractions only, and I thought there should be pauses in it, and that she was able to normally talk to, but it was such a big pain also for her that it's really nice for a husband to see your wife in this state. Actually, Olja was with us, thank God, because I wasn't very sure about the doctors and what they said, because they probably spoke English, but I didn't get much from what they said, and I was very happy that you were there first to calm me down and my wife, because also I needed to be calmed down. I would not been able to do this without you and without Olja. It was nothing like my expectations either, this birth. I have to say that it all went so quickly, and finally a little of the concerns of the doctor came over me as well, so this made it a little more difficult for me to relax. But in the end, the feeling it is undescribable, and then this result that we have now, it's worth everything. When Thijs was born, there is such a bond actually between me and my wife, and also with the baby, because I have seen it being born. I've seen it literally coming out. And my first opinion was, I never want
any man to have to see this, because it's just, we're not made for this, seriously. On the other hand, if I think about it now and also short after the delivery, I think that I wouldn't have liked to miss it. Even though it was very difficult and hard, it's the best thing to do, for sure. Благодарим на екипа на Свети Лазар за тяхния индивидуален подход, гъвкавост и отвореност към нови идеи. Благодарим на семействата, които взеха участие в клипа. Очаквайте следващият ни клип съвсем скоро.